Сега като ти кажа филма Русалки, много добре ще знаеш кой е, но Клопка не знаеш кой е. Примерно е това. И защо? Защото в Русалки, позволявам се да го кажа, това е моето лично мнение, повечето пари и ентусиазъм е отишъл в рекламата, отколкото в самия продукт, защото там нито има актьорска игра, аудиторията, към която е агитирана с толкова неадекватни неща, включени на екран и на голям екран, което е пълна простотия да се дава в кината и хората да плащат за това. Защо се гледа? Защото е провокативно, защото знаят, че ще спечелят пари и знаят по какъв начин ще спечелят пари. Това е, че главно всякакъв вид провокация е много примамлива за гледане, отколкото по-силно душевен филм, в който ще имаш скрити послания, които може да преобърнат и представата за живота